Аз съм много сериозен по въпроса, така че продължаваме да работим. Има работа, дайте ни малко време. Конструктивизъм има ли, защото вече наистина 3 часа говорите? Естествено, ако нямаше конструктивизъм, нямаше да говорим 3 часа. Мерси. Да. Съгласни ли сте на тези промени, които ГЕРБ поискаха, структура, личности, изобщо промяна? Само експерти, без политически лица. Оставете ни да си свършим работата. Както обясних и преди това в изяви, има два елемента. Единият е да гарантираме, че няма да има проблеми с администрацията, така че подготвяме съответния документ, който да даде спокойствие на всички, които са се притеснили. И второто, разбира се, персоналния състав. Така че работим и по двете. Ще допуснете ли други партии, да? Министри от ГЕРБ, като министри от ГЕРБ, няма да има. Това, което има, е състав, от който тръгнахме, както винаги съм казвал. Гледаме дали може да има по-добри експерти. Има... Вървите към експертност, така? Експерти предложени от ГЕРБ. Така ли да разбирам? Значи експерти приемаме от всякъде като предложение и вие може да ни предложите. Въпросът е, кои са най-добрите хора на позициите, които трябва да се